Здравейте, мили приятели! Добре дошли в моя канал. Аз съм Габриела Кеворкян. Майка съм на две деца. Едното ми дете вече е на 12 години, другото почти на 9. Момиченце и момченце. Имам също и домашни любимци, две кучета, един хамстер и една котка. И така общо взето много е забавно в нашето семейство. Преподавател съм дълги години по музика. Преподавам в детска градина. Преди това и работих и в училище. Преподавам и по пиано, цигулка, солфеж, елементарна теория и изобщо всичко свързано с музиката. Това съм аз. В моите видеа ще се учите на музика. Аз ще издавам тайни, които вие може да си взимате и да си правите вашата музика. С каквото мога да бъда полезна, пишете ми. До нови срещи!